А сега ще дам думата на Живко Занков от инициативата за демонтиране на онова чудовище там. Моча. И да бъдат сигурни, че ще го демонтираме не само него, а всички паметници на зловещия тоталитарен комунистически строй в България. И това ще стане със закон, с допълнение към закона за обявяване за престъпна комунистическата партия от 2000 година. Сега Живко ще прочете едно специално обращение, кой ще каже от кого. За мен е чест. Посланието е от Иво Инджев, който се извинява, че не може да бъде тук, но е написал това, което ще прочита сега за вас. Скъпи приятели, голяма чест е за мен да ми бъде дадена думата в мое отсъствие пред вас. Това е отличие за публицистика. Това е българския Пулицър, който се надявам да съм заслужил с позицията си по отношение на всичко това, което днес и други, включително измежду политиците, започнаха да наричат с истинските им имена във връзка с настъплението на кремълската пета колона срещу нас. Виждали сте ме на нашите митинги и демонстрации с плаката, на който пише "Свобода" или СССР. Смятайте, че и днес съм тук, между вас, с него. Лицемери и откровени провокатори неведнъж са ме питали какво искам да кажа с това "Свобода" или СССР. Сякаш не са чували национално-освободителния вик на българите "Свобода или смърт". Ще им отговоря с опакото на езика си, кратко, както трябва да звучи един лозунг на митинг. Руският придворен публицист Иван Аксаков, възкликнал с имперска откровеност по отношение на национално осъзнатите българи, прозрели опасността от руско иго, налагано в замяна на османското потисничество. Във всяко тържество на българите е смърт за Русия. Това злобно признание на председателя на Московския славянски комитет по отношение на непокорните българи, отказващи да се превърнат от рая в мая за още едно набъбване на Руската империя, си проси днес актуален отговор. И то е следният. Днес сме изправени пред ситуацията, която трябва да си дадем сметка, че всяко тържество на наследниците на СССР, на реваншистите от Кремъл и неговата евразийска експансия е смърт за европейска България. Не съм аз този, който си измисли израза "руско иго". Авторството е на дядо Вазов. Датира от неговото дълго крито от българите стихотворение "На руските войни". В него той обвинява през 1916 година Русия, че ни носи ново иго, но от името на българите заявява: "И няма ни врат да превием пред никакво иго позорно". Тази година се навършват 100 години от руската агресия срещу България, отблъсната от доблестните ни предшественици, превърнали руските нашественици в унизена тълпа, с пречупено на бойното поле чувство за имперско превъзходство над някакви си българи. Днес ни принуждават да воюваме за освобождението си от насажданите митове и лъжи за вечната дружба, чрез които ни разделят и противопоставят, за да ни владеят пак. Като не искат мира, ще получат съответната секира. Сами ще отсекат клона на пропагандата, на който маймуните станаха прекалено много в битката помежду им за обезценяващите се рубли. Нормалните българи няма да им позволят да ни разиграват вечно с маймунските си номера, а и оскъдицата на рухладжийската компания ще ги принуди да се поснишат в изпълнение на заветите на техния овчи водач. На сила свободни не можем да бъдем, но и никой не може да ни освободи от задължението да защитим себе си срещу модификацията на опитите да бъдем превърнати в капка в руското море. Започнали през 19 век, продължили с геноцидния експеримент България да бъде пробита като 16-та дупка на съветския кавал през 20 век. Нима през просветения 21 век, когато информацията за истината може да достигне до всеки грамотен българин мълниеносно с помощта на модерните западни технологии, ще позволим да се провалим в мисията за оцеляването на българите от руска асимилация, от която се спасихме дори и след нейния 45 годишен неспирен възход. Трябва сами да отвоюваме свободата от насилниците, които се опитват да минират българския европейски път. Така че, да, свобода или СССР. Иво Инджев. Сега ще си позволя да кажа две думи от мене.
Това е едно уточнение, но не за нас, защото това, което ще кажа, ние всичките го знаем. Това е едно уточнение за една беловласа Златка, която до вечера с криви устенца и пяна на тези криви устенца ще обяснява, че тук са били събрали русофоби. Не, ние не сме русофоби. Ние четем Пушкин и Достоевски на български и в оригинал. Ние знаем кой е Маяковски. Ние знаем кой е Репин. Ние знаем кой е Кандински. Не сме ние русофобите. Русофобите са в Кремъл. Русофобите са петата колона на Кремъл в България. Няма по-голям русофоб от Ленин и от Сталин. Избили стотици милиони от собствения си народ. И няма по-големи русофоби от нашата пета колона тук. Национални предатели, безродници, които трябва да бъдат наврени там, където им е мястото, на бонището на историята. Благодаря.